Това качество е почнато 59-та година. 59-та година беше единично качество, оградено на един етаж. Обаче аз мазия в казармата на 18 октомври 59-та година, изпълнил съм 18 октомври 62-та година. Две години. И тогава вече почнаме да разширяваме назад. Почнаме по строителство нагоре, с брата, мамата. Третия етаж е съден 75-та година. Всичко е тунен зверия. Всичко е возено отдолу от портала на Цвя. С мулята и с магарата. Тук няма докарвано нищо с кола до качество. И цемент, и вар, и тули, и всичко. И керамиди. Механизация. Залъсвали сме, понеже при нас поройните дъждове, като дойдоха, залъстваш деретата, двете реки, както споменахме, има малка и голяма река, залъстваме. И като се събере пясък, изхвърляме го отстрани и после с катъра, с лопатите, ту в единия съндък, ту в единия съндък и се карал съндък по съндък. Ние сме на третия етаж, ама като излезеш на траса, градинката гледаш. Но това е наклона. Изроби се наклона, строи се, слага се горна стена. Всичко на ръка, всичко е гърмяно. Където излизаме готвората с бомби. Вземаме взривни материали и се буреше, гърмяше. Всичко на ръка. Бургията. Чука. Ние живяхме в много бедно положение. Не само моето семейство, а 7 деца и родители в две обикновени стаечки, а отдолу задобитък. И тогава възниква проблема. Сега, за тези две деца или три деца, какво трябва да се застрои? Ето вижте ги. Значи, на едното дете му трябват поне две стаи, и на другото дете поне две стаи, на третото две стаи и така. И така се получи. Така започна вместо едноетажно, двуетажно. Обаче хората започна да се съревновават. По-напред нашите възрастни хора повече са гледали към момчета. Например, който има едно момче, може и на два етажа къща. Който има три, гледа повече. Който има четири, четири етажа къщи са състроили. Да има за всеки син по един етаж. Дъщерите много-много не ги зачитаха да има за дъщерята. Бързото строителство, както той казва, в селото, пък и другите населени места, се дължи основно на дружелюбното население. Не знам дали ме разбирате
тук имало случаи, тук няма една къща построена да почне аз или еди кой си да стои и само той да стои. Всичко вървеше компактно. Помагаха. Помагаха. Обаче е имало случаи, ние сме ходили за един... Днеска е събота. В тази събота в селото има три плочи. Там много народ, на една плоча трябва 40-50 души да се съберат да го налеят. Имало е случай, с цял ден се налива, в кофа се слагат 2-3 лопати и се подава по стълба на двама, трима души, на гората, излива се. Къртовски труд. Населението е на крак, братя. Всичко остава и трите плочата трябва да се налеят. И се наливаха. Но някак си един за друг бехме всичките като брате. Това даваше възможност селото да расте бързо. Аз не мога да се представя сега, ако някого накарат от днешното поколение това нещо да го направи, никога, ама никога не би направил и крачка в тази посока. Но тогава не знам какво желание, какъв хъс. Много наши съвременници здравето си дадаха, за да построят и така останаха. Въобще никой не е мислил, че ще настъпят такива времена. Съжалявам, но такава е действителността в момента. Тогава, уви, мислехме друго яче, построихме къщи. Всичко е последствие на труд и то на упорит труд. Къртовски труд на всички, мъчили смисъла и така. И не само ние, всички бяха. Всички имат големи къщи. Имаха и големи надежди. Но рухнаха всичко. От земеделието тук не може да се преживява, защото всичко е, както виждаш, ръчно и със животни. Няма механизация и затова не може да се преживява с земеделие. Врица са сбрали, позбрали, врица са сбрали. Позбрали врит пундьо, скинемо минки. Врит кундьо, скинемо минки, врит кундьо, скинемо минки. Лило чевени сирда белят. Тук местното население е трудолюбиво. Значи от малки, още от деца, почват да гледат добитък, да пасат кози, овце и са научени на труд. Населението, той каза,
трудолюбиво не оставя и близкото, не оставя и далечното. Ще трябва да го обработва с кравичката, с магарето. С магарето и с урало. Ние сме на училище до обяд и той и аз. След обяд семейството. Тук не са дели мъжка работа, женска работа. Женска работа. Семейството никога не са говори за мъжка работа, за женска работа. Каквато има работа, вършата двамата. Помощ. Тук развива се труд. Ох, ние сме свикнали от мънички. Даже и майката, и таткато ще го правили. Не се зареждаше слама, пък гледаха населението, гледаше много животни. Имаше и млади хора и гледаха много животни. И сеяше ръж. И с сърпове са... И после почнаха и с коси по-лесно. Женем. След това ние снопове. С смуля, както видя, че товарахме дърва, снопе сме карали. И както Краси си беше на работа, пък аз водех деца на с мене, както и майката, татката са ги водили. И те са видели как впрягаме муляно дари. И те си впрягат и сега, и сега и Милко, и Миро си ръд с муляно впрягат, ръд. Един път, като видиш, два пъти, като видиш как се товаря. И после и ти ще товариш, даже. То не е такова. Ама... Трябва от по-големи да видиш и сме свикнали. Всеки знае как се изкарва хляба тук. Още от малък. Много трудно. За да спечели някакви пари, трябва да излезе на гробет, да отиде да работи в друго населено място, по-голямо, да донесе пари тук, да храни семейство и може би това е, според мен, една от причините. И друга причина е беднотията. Тук терена е силно насечен, пресечен терен. И не навсякъде ходи. На мене специално никъде не ми влиза трактор. На нито едно място. А имам доста места. Повечето все още сме на рало. Не дървено, метално. Това е от когато е измислено до сега, сменили сме го от дървено на метално. Но изкарваме прехраната, защото пенсии, каквито се вземат, тук в града не стигат за една седмица. И затова сме принудени възрастни хора да работим и да се трудим. До последно, докато можем да ходим. Две-три години лавандула, но с течение на време две години не я вземаха. Сега не ние вземаха. Миналото година съм изхвърлила 60 000 бройки в дерето. Малко тая година е така, въпреки че не може така изведнъж да оставим дадено нещо. Посяла съм тук три лехи. И какво? Изкарвам си картофи, изкарвам си фасул, колкото за семейството не може да продаваме. Например, да изгледаме много, да продаваме. Останали, например, аз, когато мъжа ми помага,
може така всичко с мулято време. Местата вече взехме и ние да ги изоставяме, защото ние напред помагахме на старите и се работеха земите. Но сега те почиват, понеже са болни, след тях и ние, а младите не ни помагат, защото ги няма. Те не могат всяка седмица да пътуват, да идват, да орем, да копаеме. И почнахме лека по лека, само почти градинките и това е. И мъчно не е, но няма начин. Ами, сама, какво да правя? Няма кой да чакам. Да чакам внуци да дойдат, те са ни на работа, други ученици. Кога да чакам, я дете да дойме работи? Сама. Дърва си добивам сама, покарват ми ги, режат ми ги, плащам, цепям, внасям. Всичко я си оправя. Трудно е сам да си вкъщи, ама докато можеме, ще се оправим. Ами, аз всеки ден вървам, стояшка ме се вървам, всеки ден вървам, аз не искам, не трябва да се залежавам, да седам. Бавничко, бавничко се ходям, така гледам се животно. Крава и муля се. И така, после пак към 11-12 часа, като са стопли, за и сега гледам да ги искрам, да малко да папасат, да се напият, а и най-важното аз да излизам навънка, защото вътре ми става много мъчно и не искам да излизам навънка. И пак, когато беше жив Краси, ходехме заедно, приказваш, не ми беше скучно, не ми беше трудно. От как почина, а аз преболедих, едва ме спасиха мене. Просто Милко дошъл тук, дошли са тук да погребат татко, не разбеш? Аз не се обадих как почина, не бехме така легло до легло. Казвам Милко, днеска погребам татко, утре може да погребам и майка. Всички се бяха разплакали, ама се спасих. Лекарите не вярваха, че се спасам на нас. Спасих. Така, не ми се ходи в град да живам. Не искам, искам така да си излизам из природата, да си ползвам това, което с Краси сме правили градинка, да си сеем, да си нагадам. Който и да е излезнал от тук, по някакъв начин е успял. Да не кажа, че е преуспял, но е успял и се е реализирал за това, за което е мислил или е мечтал, по принцип. Всеки, който е излезнал, се е оправил. Единствено идва от труда. Тук мързеливи хора няма. Това е основата и за добрината, и за тие деца, които са ученолюбиви, те са всички така. Повечето деца завършиха. Селото е, може би, едно от първите места в общината, на глава от население, говоря, по завършили висше образование. Нашето училище е открито 1927 година. От начално училище то начална грамотност, след това начално училище, в последствие стана основно училище, прерасна в средно училище.
общо образователно средно училище. Тук стигнахме до две средни паралелки. Тук, заедно с района, което обхваща училището, Бурево, Гърнати, Средец, Кундево, Изгрев, Кочен и Диманово, отсякъде децата бяха тук. Наброяваха 460 ученика. Сега няма. Нула. До миналата година бяха 5 ученика и край. 5-6 деца. Тази година нула. Имаше 15 учителя, сега няма едно дете. От Враца, от Шумен, от Кърджали, от Пловдив, учители тук. Ама сега няма едно дете, няма. Не е учител. Всичко изчезна. И аз, това беше ми голямата идея, нашето училище, аз да доживея, да се навършат 100 години и аз да присъствам на 100 годишнината на училището, обаче уви. Аз когато раждах децата, викам, два етажа не стига. Ама, по едно време вече за бременна за трето. Викам на Радомир, викам Радомире, май ще градим и трети етаж. Та ние на първия, децата на вторите и на трети. И така стана, така стана. Те си така взеха децата, ама, нали, големия ми почина. Сега внуците да идват. Викам, внуците ваши си са, идвайте. Идвайте, живейте си тук, приспавайте си. Пламен Чародиемка да идват. Стегнах ни етажи, само за мебелия за купуване, иначе всичко ни го направих. Ние с свекъра, той беше строител, майстор строител. И мислехме, че децата ни, като завършат, ще се върнат в Средец. Имаше поминък. Имаше поминък, имаше работа. И двете ми снахи бяха учителки. Едната сега тук е учителка в Пловдив, в елитно училище. И другата замина с семейството в Англия. И сега като изчезне по младите, например аз имам две дъщери, изчезнаха децата, естествено и те изчезват. И къщите останаха празни. Много са малко като мен деца останали тук да имам възрастни хора, тях не може да ги караме никъде. И си ги гледаме в селото и лека по лека, ако някогаш ние има кой да нагледа, ще седиме тук. Ако няма кой, отиваме при децата. Където са те, там сме и ние. Едното ми е в София. Малкият син е в София, там живее на борсата, работи. Дъщеря ми е по Пловдив. Там се устроиха, взеха се апартаменти, ожени са дъщеричката там. И така. Мои 6 души живеят в Лондон. 6 души от моето семейство. Живеят в Лондон. 12-13 години. Бисер, бе, Бисер, Милена и Илка и Менци. Живеят 13 година беше в Лондон. Дали мойна няма да пустя? Я папиро. Я като умра, бе, кой ще папиро? Никой. Остава. Кой ще се върне? Никой си. Те всички къщи така, из вас се осъдят. Вие дудате време на време и това е. И така е. Вярно, в селото големи къщи има. И хубави къщи оградихме, ама няма хора, кои да седи. Те си накачиха през... Ти да, къде е София, къде е Плови, къде е чужбина. Кой се върне, върне, кой се не върне, остава като моя син, остана в Германия. Макар че ми го докараха, ама там.
съм сама, телевизията. Телевизията, бачка, може хляб да нямам, обаче плащам телевизията да мога да гледам. Това е ме и за брат, и за комшия, и за приятел. Телевизията. Свикнала се, бе. Свиква се. Мене на 7, я съм вечерта, когато съм сама вътре. Е, вътре само я. Иначе те иска да приспам. Това е. Например, аз съм виждал жена, която плаче, че няма кой да й подаде чаша вода. И съм направо ми се е плакало. Но какво да направиш? Не мога да ходиш във всяка къща да подаваш ръка. Значи, оная вечер в кръчмата си седяме, си говорихме. 80 младежа са излезнали от средец в рамките на 6 години. В рамките на 6 години. Това са 80 семейства, които вече едва ли 5% от тях ще се върнат тук. Да не казвам проценти, защото даже няма и толкова да се върнат. Тук няма да се върнат. Само един пример ще ви кажа. Казвам му Дарче. Божидар се казва. Сега в средец където искаш. Ако искаш на Върба, тук му казваме квартал Върба. В оная къща, или на площада, или горе в другата къща, ще ти обзаведа кабинет. Нищо, нища. Да дойдеш на работа в средец. Дядо, два кабинета да ми обзаведеш, не мога. Аз ще живея в Пловдив. Не иска. Това е заключението на един от внуците. Или фактически ние така ще доживяваме. Еми, такъв е животът в нашия край. Откъснат край. Труден живот. Най-хубавото време в годината, по нова година повече имат празници и като сега по COVID, по COVID-19, два ли ще има такова събиране, но по предишни нови години идеш в заведение, но няма столове да седнеш, фраш пълно. Гледаш, той си е дошъл, не си е дошъл, той те поздрави, ти идеш да поздравиш. Кой не си е дошъл. Много е хубаво, ама. Какво не правиш те? Едни в чужбина, да, живеш и сега. И това оттатък, вие сте минали оттам. От Германия са дошли ли синове на Марийка. За празни, за нова година. И от други държави, искам да кажем, идват. И от, най-вече от София. Пиленцето си е плакало за траничката, има една приказка. Та и не сме, свикнали сме си тук и не искам да вера никъде. Ни в чужбина, ни на море, но искам да не бъда сама. Разбираш, да има около мене деца, хора, как ми е така драго, като гледам и сега по двора. Потворят, виж, работят, мотаят се, играят, деца. Елха, кога намираш ми? С кем не да вера се занимавам? С Елха, ама не се уводи. Това ме изпълвам, да ги гледам. Друго, няма на какво да се радва. Като ги изпратиш, аз, например, като нали, на колана носим багаж и изпрати, със сълът се връщам, защото вече сама в къщата остава. Никой и животни не. Няма. Трябва само вечерта, вече телевизори и най-вече. По телефона чакаш да се обадят. Децата, внуците, невести. Чакаш да звънят, да споделиш с някой приказка, нещо да чуеш. Иначе телевизора и няма хора. Едва ли. Цял ден можеш да излезеш на баира с животните и сърнички можеш да видиш много.
пък човек не... Няма